Още една стая като за принцеса. Повечето детски стаи са направени така, че да издържат 4-5 години, но тази може да издържи и 15. Ето, вижте разликата. Тапицирахме легло персон и половина, така че да е удобно и за по-голямо дете. Бюро с различни степени на височина, което расте заедно с детето. Голямо гардеробче с бум механизми, които да не се разпаднат след 5 години.